Спри да седиш като този тупан. Едно, този лакът не трябва да бъде заключен. Когато се заключиме, той не може в момента да легне. Лакът трябва да бъде отворен, което ще ни позволи да свалиме горната част и мотора ще завие по ето този начин. Да видите правилната линия в зелено, когато лакътът ни е отворен, и в червено, когато лакътът ни е затворен и заключен. Когато лакът ни е заключен, това не ни позволява да се движим. А на всеки 1000 последователи в Instagram, един от вас ще спечели безплатна тренировка от нас. Тук трябва лакът да бъде отворен и нашето движение върху мотора ще бъде свободно. Ще ни позволи да завиваме правилно и да правим коректната линия, да имаме целият контрол върху мотора. В момента, в който затвориме лакътя, всичко това ще се промени и няма да имаме този контрол. Ако имаш малък мотор в гаража си, отиди сега, сложи степенката, застани в грешната поза, което е това, и си сложи тялото напред. Нищо няма да се случи. Само поставете лакътя малко наляво и ако искаш да се научиш да лягаш правилно, пиши ми налично M91 Racing Academy. Мотора тръгва веднага сам да ляга. Това също нещо се получава, когато сме и в движение. Ако обаче нямаш такъв мотор в гаража си, намерете си един топан като него, без степенка, той да държи мотора и застанете в същата поза. Дръж мотора. Така. Заставаме, той го държи доста по-лесно, отколкото в този момент, в който сега ще паднем и двамата.